Дами, дами и господа, относно Луната и Марс, с развитието на технологията се оказа, че аз съм доста умрял от 2008 година, спрямо технологиите, спрямо развитието на технологиите и електроразпределителните дружества с черна и дробяла техника, под общ характер, спрямо, че те имали лично мнение, спрямо кое. Знаете ли как един климатик може и едно радио може да ти откраднат гласа, шилометърно без да се усетите и как мога да натопят? Това, че имате мнение и се криете като и не правите поправките, аз няма как да обиколя всички сгради да ви направя поправката безплатно и да кажете браве, моите очи, браве! Не е един наивен да има тъп, глупак. И няма как да го направи това, защото това са заплати. Не го забравяйте. Но за 1 милион за потребителски кредит съм съгласен, има логика. Защо ли? 1000 лева вноската, бе. 0-0-0. Един човек съм и го подкрепям, който го е казал, го е мислял. Само, че нали знаете ДСК-то откъде е тръгнало, колко държава е смени и сега е централно в Европейския съюз, пак другата банка е в Италия. За каква е връзката ли? I don't know. I'm not sure. Жутен Буко.